правилна условна карта горе-долу за техния живот, който не да разказвам за нея, всеки ще разгледа после, който иска. Но всички още споредни за мрак и за живот. Браво! Разходка в дъждовни звадки дена, мравунят свежна подивен. И що да видя дъждът се стича от тревата, под нея суха земята. А коренища древни като арматура я държат. Но тъй като за мен не е достатъчно, под земята искат да надникна и в мравешката философия да вникна. Вкъщи се прибрах за 2-3 мига и отворих аз дебела книга. Стрежа им прозрях, домашното устройство аз съзрях. Пръста е супер изолация, осигурена и вентилация. И всичкото е с добра организация, но не без комуникация. И още аз научих и прозрение получих, че в дъжд и пек към набелязаната цел, пътя труден или лек, мравката не се отказва. Тя мисли в перспектива, трупа много семенча и коремчето не ще се стива, взима от липса на храна. Студ виелица навън, мравката сънува сън. За топъл летен ден от слънце озарен. Щом пролет пухне вън, тя осъществява своя сън, толкова храна ще събере, колкото успее да внесе. Философията е проста и могъща. Всичко с успех завършва, тъй стройно построено, на 4 принципа градена. Никога не се отказвай, перспектива гледай ти, позитивно си мисли, дай всичко, на което си способен и усещаш.